Здравейте и добре дошли обратно в моят канал. Това видео се снима за втори път, защото предния път не си бях взела софтбоксовете, които в момента ме осветяват. И цялото видео беше с много лоша светлина. За съжаление, аз разбрах много късно, чак когато почнах да обработвам видеото и ми се наложи да го заснема втори път. Така. Надявам се да оцените труда ми. Оставете му лайк още от сега за ентусиазъм, че се препотих вече втори път да го снимам пак. Сгубих софтбоксовете, направих много жертви, за да го заснима пак. Както ви споменах и в предното видео, днес ще си говорим за покупките за бебето. Вече сме направили няколко от големите и доста от дребните покупки за нашето бебе. Първо ще ви спомена за по-големите неща, тъй като аз няма как в момента да ви ги покажа, просто няма как да ги дигна, да ги донеса тук и да ги видите. Затова ще ви разкажа за тях и ще ви сложа снимки как изглеждат. Първото по-голямо нещо, което взехме, е количка на Cybex. В предното видео с въпросите и отговорите за бебето, вие ме питахте каква количка сме избрали и още там ви казах, че сме се спрели на марката Cybex. Жега ми е. Добре, що така ми става жега, като почна да снимам? Преди това ми беше добре. Напрегам ли се? Какво? Следващото по-голямо нещо, което вече сме закупили, е скрин, на който ще сложим повивалник. Конкретно ето този повивалник. Доста голям. Скринът е от сайта Nicole Baby. Този повивалник е от Хиполент. Имаше доста изгодна промоция на Хиполент. Мисля, че беше за 1 юни или малко преди 1 юни. Имаше някаква такава празнична отстъпка. Мисля, че всичко беше с минус 25% и тогава успях да взема доста неща. Другото по-голямо нещо е креватчето, което ще стои до този скрин. То отново е от Nicole Baby и към него взехме и матрак. Ще ви сложа линкове към всичките неща, които сме закупили, защото знам, че е доста трудно да си намериш качествени легалца, матраци, скринове и въобще всякакви мебели за детска стая. Навсякъде се продават много неща, но са предимно от тези гадните, които се разтрупват, разкърцват, а за тези поне мога да ви гарантирам, че са много хубави и със сигурност няма да сбъркате, ако си вземете от тях. Те са направени от MDF, което, ако сте се интересували от поръчкови мебели и ремонтни дейности, както аз и напоследък ми се налага, ще знаете, че това е доста добър материал в сравнение, например, с ПДЧ. Леле, Вели, не знам дали да не докараш вентилатора, но ми е жега. Друго по-голямо нещо, което взех от Тему. Все още не съм го отваряла от кашона. Просто разпечатах самия кашон, за да видя дали е това нещо. Видях, че е това, не съм го сглобявала. Нямам никаква представа как изглежда и какво е качеството. Но се надявам да е хубаво. Разгледах снимки на хора, които са си взели такова, реалните снимки. Изглеждаше доста добре. И аз успях да го взема на много ниска цена, защото дават отстъпки, когато за първи път си изтеглиш приложението. Взех го за около 36 лева. Тук в къщата имам чувство, че е 40 градуса, уж е по-хладно, отколкото в апартамента. Нарочно дойдох да снимам тук. Ще ви покажа нещата, които поръчах от Хиполент на промоция. Имаме една хавлийка, съвсем обикновена хавлийка. Тя е чисто бяла, просто защото знам, че банята ще ни е чисто бяла. Исках да има за някакви снимки, ако реша да правя. Естествено, аз съм от хората, които обичат да снимат неща, така че ще съм и майка, която обича да си снима детето в различни фотосесии. Надявам се да не стана като тези филмираните, дето си снимат всеки месец бебето с цифрата от памперси направена. Но такива интересни снимки вкъщи искам да му правя, така че може да го снимам в банята с тази бяла хавлия, с бялата баня. Взела съм и още една хавлия, която е с животинче. Ето тук се виждат. Не знам дали добивате представа. Нямам никаква идея какъв вид е това животно. Какво е точно. Но е някакво сладурско. Лисица. Да, ето тук отзад ги пише. Малка лисичка. Добре. Сладко е. Другото нещо, което пак взех от Хиполент, е ето тази възглавничка. Това е възглавничка на Лорели.
за новородено, която е с много интересни дупки проветриви, доста големи. И е много тънка, както може да видите. Това е, мисля, че е възможно най-плоската, най-тънка възглавничка. Взела съм по-малкия размер, тъй като знам, че ще взимаме легалце Next to Me и там не е много широко пространството, така че реших да взема по-маничката, за да може да се събира там. Ако се чудите защо си имаме две легалца, защото бебето по принцип ще си има собствена стая, но когато е много малко, аз не искам да спи само. Затова ще сложим легалце Next to Me, за да може да се събере точно до нашата спалня, да е по-компактно и да мога да го местя и по другите стаи. А пък през деня ще го слагам да си спи в неговото си голямо креваче, което взехме от Nicole Baby, за да може да си свиква с стаята. Дали ще ми се получи, не знам. Стискайте палци, надяваме се да стане. Сега нещо, което мисля, че са го подарили на мама за бебето. Хавлийка, кърпа с бебешки картинки, защото бебето е момченце. И са ни дали момчешката кърпа. Доколкото разбрах, всъщност, жената, която е подарила тази кърпа на мама, тя е колежка и тя чака внуче, но тогава, когато ги е купила, не е знаела, че ще има момиченце. И не знам как така се е случило, егати късмета, дала е точно момчешката кърпа на мама, защото ние чакаме момче, пък те не са знали какво чакат. Това нещо също е от поръчката ни от Hippoland. Беше на доста изгодна цена, по принцип е 8,98. Но аз, както ви казах, го взех и с 20-25% отстъпка. А това е естествен косъм. Знам, че бебетата се решат само с такива чечици с естествен косъм. Имаме ето такива. Не знам дали знаете какво е това. Това се слага отгоре на стъклени шишенца на марката Philips Avent. Доколкото знам, това е най-хубавата марка. По принцип имаме стъклени шишета от нашата племеница, но знам, че трябва да се сменят отгоре тези гумените биберонки, които всъщност бебето пие през тях. Не е хубаво да се ползват от няколко деца едни и същи, затова сме си взели чисто новички. Това е за 0 месеца плюс, но ще трябва да взема най-вероятно още, тъй като тук са само двечки. Тук е едно много интересно нещо от Temu. По принцип това нещо, този несесер, беше в комплект с още два. И в него съм сложила една много интересна игра, която по принцип е за по-големи деца, но просто пак беше много изгодно и реших, че ще я купя. Тук се сортират в тези купички различни животинки. Има си и щипка. Видях, че продават същата и в Sensei. Ако я има налична, ще ви сложа линк и към тази от Sensei, и към тази от Temu. Горе-долу мисля, че бяха на еднаква цена, така че не знам коя повече си заслужава, но тази от Temu наистина е доста качествена. Отворих ги, разгледах ги и са много добре направени животните. Купичките също са много хубави, като цяло за тези пари, които беше, мисля, че беше около 10-12 лева, си заслужава. Сега нещо много интересно, което аз вече няколко пъти ползвах. 3 пъти го ползвахме. Веднъж го ползвахме заедно с Велизар двамата, когато си легнахме вечерта да спим. И 2 пъти аз си го ползвах на обяд, когато правих дрямка. Това е машина за бял шум. Сега ще ви включа да чуете. Това е все едно преспиваш бебе. Ето на това примерно. Мисля, че би трябвало да го чувате, защото е близо до микрофона. Щурци. Много готино е направено. Може да си навиваш таймер, да се изключи след 30, 60, 90 минути. Има различни светлини. Може да се ползва и като нощна лампа. Въобще е доста качествено. От сайта Unicorn Baby. Ето това са им координатите. Аз съм доста доволна от машинката. Предполагам, че и на бебето ще му хареса. От наши приятели разбрах, че тяхното бебенце спи само на такава машина за бял шум и са много доволни. И затова реших, че и ние трябва да си вземем. Както вече казах, аз съм го тествала лично. Спала съм на белия шум. Харесва ми, много е приятно. Така че се надявам и на бебето да му допада. Тук имаме един бебешки дневник.
Той е от сайта Креатория. Като това е стандартен бебешки дневник, не е персонализиран, може да се купи за каквото и да било бебенце, дали ще е момиче или момче, няма значение, така че е идеално за подарък, ако не знаете какво бебе чакат хората, на които ще го подарявате. Има доста интересни неща за попълване и този продължава до 5-я рожден ден. Можете да видите на съдържанието. Този е за първите години на бебето. Имаме и още един. Другият е на марката Chopy Poppy. И както виждате е перфектен за подарък. Просто идеално опакован, но тук вече трябва да знаете как ще се казва бебето. Ето, може да видите, отвътре си има картичка, опаковано е пак с такава хартийка, даже има и молив и химикал за писане. И тъй като от предното видео вие вече сте разбрали, че ние нямаме измислено име за нашето бебе, едно конкретно, имаме 4 и не знаем как той ще се казва, защото ще разчитаме на Бог, на съдбата, на случайността на бебето, всички да изберат как ще се казва той. Затова написахме на нашия албум Господин Парванов младши. Какво по-хубаво от това? Баща му всички го знаят като Господин Парванов, той е Господин Парванов младши. И тук можете да видите, това е за първата годинка, но е доста по-подробно за цялата първа годинка на бебето. Пак е доста готино за подарък. Ако се чудите какво да подарите на някоя бъдеща мама, това е яко. То направо си е подарък за майката, въобще не е подарък за бебето. Майките повече ще се вълнуваме за тези неща, повече искаме да си записваме такива подробности. Децата едва ли много се вълнуват кога им е паднал първият зъб или нещо такова, въпреки че има и такива деца, които проявяват интерес към това. Но на майките им е много по-интересно. Като Веско Маринов съм. Само дето не пея. Продължаваме с играчките. Това е дрънкалка, която всъщност може да бъде и като количка, да се бута, да се дърпа. Една връвчица и връзвате и когато бебето вече ходи, си я мъкне с него навсякъде. Имаме още едно. Всичките са дървени. Тези играчки са от сайтът Baby Kiwi. Това мисля, че се казва костер. Развива финната моторика. Има различни цветове. А може да се ползва и като сметало за по-големи дечица. И това е последното, което ми е най-любимо. Имаме си таралещче, което е сортер, пак за фината моторика, различни фигурки в различни цветове се промушват през таралещчето. И също така имаме и ксилофон към него, което би свършило работа и за по-малко детенце. Таралещчето е за над 10 месеца. Но ксилофона мисля, че ще бъде интересен и за малко по-малко бебе, тъй като издава звуци, свири някаква мелодийка, като минаваш с чукчето по него и е интересно и забавно за малките деца. Сега преминаваме към дрехите. Това е от Sensei, беше на цена 13 и нещо, 13,90. Просто няма как да не се възползвам от зимно яке за 13,90. Аз съм по изгодното пазаруване и веднага го взех. Тук имаме едни от най-сладките бодите, които са ми много любими. Боди за новородено Стич. Пижамки за малко по-голямо бебче. С динозаври. Мисля, че са от Пепко. И Стич и тези динозаври. И това със сигурност е от Пепко, даже все още е налично, затова ви гарантирам, защото го видях онзи ден. Пижамка на Немо. Аз много харесвам анимационните герои от Дисни. Дори Немо и Стич са ми едни от най-любимите, така че просто нямаше как да не си ги взема. Все едно за мен си ги купувам, не за бебето. Просто майка му трябва да си направи снимки с него. Имаме един лигавник от Sensei. Това от тези удобните, които събират храната тук. Знам, че лигавника ще ни трябва доста по-натам, обаче беше на промоция. Ето още едно нещо на Кикабу. Това е кутийка за залагалки във формата на слънче. Ето го и следващото нещо на Кикабу, този сет ножички и всякакви пособия за бебешки маникюр. Знам, че това е едно от най-досадните и неприятни неща. Надявам се на бебето поне да не му е чак толкова неприятно. Това са първите биберонки. Тези ги купихме още преди да съм забременяла, когато се надявахме да забременея. Много си ги харесах и понеже са такива сготени надписи, реших, че ще си взема. Тази марка всъщност правят доста интересни биберони, може да ги разгледате. Всичките са им някакви много готини, с готини дизайни.
Имаме двечки и нанук. Тези са за деня и за нощта, като тази нощната има флуоресцентна дръжка и свети в тъмното. Това е играчка от Lidl, която е за над 1 годинка, доколкото виждам тук от надписа. Но мисля, че и преди това ще е интересна, защото е цветна, шарена. Просто няма да може да я нарежда по този начин, по който е тук сложена като калинка. Имаме 3 пеленки, които са си съвсем за новородено. Те са от Sensei. Едната е на звездички бяла, другата е чисто синя и другата е чисто кафяво-бежова. От сестрата на Велизар знам, че тези се ползват за всичко. Може да завивате количката с тях, можете да забърсвате бебето, можете да го покривате докато спи. Общо взето са много практични и може да ги ползвате за много неща. И тук имаме още малко дрежки. Коледно боди, което е от Sensei. Надявам се да му става по Коледа. Ако не му става по Коледа, ще опъна елхата по-рано, да го снимам по-рано, ако върви по-едър. Тук имаме троен сет бодита с дълъг ръкав, които са с полярни животни. И третото е обикновено бежово. Бодита с къс ръкав от Lidl, като са с някакви мишлета и сиренца и чисто синьо обикновено боди. И панталончета с круши, това какво е? С някакви плодове, круша тиква и обикновено чисто зелено панталонче. Продължаваме с най-скорошните ми покупки. Обиколих миналата седмица 3 магазина на Sensei, които има в Перник, за да обера всички най-изгодни бебешки дрежки, които ми харесват и ще ни свършат работа. От човек. Имаме чорапки. Тези са 4 чифта за 2,90. Имаме бодита. Тук са за 4,50 2 бодита, като тези са такива по-зимнички с зимни картинки и в такива по-зимни цветове. Ще си отиват с якенцето, което ви показах преди малко. Следващото боди пак са 2 в комплект. Те са си за момченце, Best Boy Ever и са за новородено. Цената им е 3,90 за 2 броя. Това също е супер изгодно. Направо не знам как може да има толкова ефтини бебешки дрежки. Много се радвам, че направиха магазини като Sensei и Pepco, защото преди можеше да се купува само от някакви специални магазини за бебета, които бяха на много високи цени дрехите. А сега са направо супер. Имаме 2 суичърчета. Те са абсолютно еднакви, просто са в различни цветове. Имаме синьо и бежово. Те са пак за малко по-голямо бебенце, но са на 5,50. 5,50 за 2. Как да не ги вземеш? Пристрастени по изгодно пазаруване. Имаше такова предаване по TLC. Трябваше да ме вземат да участвам в българския му вариант. И това ми е едно от любимите. Това са комплекти. Синьо с динозаври и зелено изчистено. На тези двете цената е 6,90. Те пак са за малко по-голямо бебе. И към тях имам и същите долнища, пак в същия размер, пак за 6,92. Синьо с динозаври и чисто зелено. И аз имам такива памучни анцузи и ще сме много готини с бебето в комплект. И ето тези малки сладки бебешки потурки пак са долнища анцук. Като тези двете са били 5,90 на цена. Тези ги нямаше в сайта. Аз бях взела по-големия размер, но това синичкото, изчистеното панталонче беше с 2 различни крачола и трябваше да го сменя и го смених за по-малкия размер. Ами към момента това са всичките покупки, които сме направили за нашето бебе. Аз вече съм поръчала още нови неща, така че очаквайте следващо видео, в което ще събера другите неща, които сме закупили за бебето. И се надявам, много се надявам да снимаме вече от нашия си собствен нов апартамент, защото само се местя постоянно и снимам от различни локации, а ми се иска вече да се снимаме вкъщи. В момента ремонта тече, работят много бързо, така че се надявам за следващото видео вече да ви показвам покупките за бебето оттам. Надявам се това видео да ви било интересно, да сте си взели някакви идеи
какво да закупите за подарък на някое бебе или за вашето детенце. Надявам се да сте видели кои неща ще ви бъдат нужни, да сте си направили някакъв списък. Скоро ще ви споделя и такъв списък. Можете да ме последвате в Instagram, за да го видите. Подготвила съм максимално обобщен списък от всички останали списъци, които съм видяла за покупки за новороденото и го подготвям в мой дизайн, за да може да го предоставя на моите последователи. Знам, че това е много трудно, когато си нова майка, бъдеща майка и не знаеш какво да купиш за новороденото. Погрижила съм се, така че последвайте ме в Instagram, за да видите този списък и за да виждате други интересни неща, които качвам. Ако видеото ви е харесало, оставете му палец нагоре и не забравяйте да се абонирате за канала. Чао и ще се видим в следващото видео.